Най-известната книга на отварите се е превърнала в червила. Поканена съм в Хогвартс, така че ще се видим малко по-късно. Чиглам излезе с втора колекция гримове, вдъхновена от света на Хари Потър. Кутията се казва "Виждали ли сте този магиосник?" Както виждате, на нея има огледало. След като я отворим, ето така изглежда кутията. На 2 етажа. Това е първия етаж. Изключително красиво изглежда. Гледнете и вътрешната част на капака, дори тя е гравирана. На първия ред има 3 продукта. Завъртам шапката, за да разбера в коя от къщите аз ще отида. Се отваря по този начин. Са палитри и сенки за очи, като имаме и за 4-те къщи. Това са 4-те палитри. Ravenclaw и Slytherin. Цветовете колко са красиви. Само искам да видите колко силен пигмент. Hufflepuff и Грифиндор. Ето това са цветовете от палитрата. Е супер интересен продукт, който винаги съм искала да пробвам. Маска за устни. Само забележете в каква опаковка е. Това е бурканче, което си има шпатула. Нямам търпение да го пробвам. Следващия продукт е червило и какъв блясък. Определено е доста екстравагантен цвят. По-скоро е блясък, така че може да се нанася върху друго червило, да има тези блестящи частици. Минавам на ред 2 от кутията. Уау! Нете, това е мини метла, която е трансформирана в четка сенки за очи. Нямам търпение да я тествам в някои от следващите ми видеа. Дори да не се занимавате с грим, всеки почитател на Хари Потър би харесал тази кутия. Това са 4-те цвята. Просто дори не съм си представила, че може да видя такава опаковка. Вижте апликатора колко е интересен. Не съм си слагала с такъв досега. В блясък има този липглос. Ето това са 4-те нюанса на червилата. Аз си нанесох ето този и наистина стои страхотно. Пишете ми долу в коментар, искате ли да направя част 2 от това видео, в което показвам цялостен грим с колекцията на Хари Потър.